средата на гарда. Излезе някакъв офицер, тък му на време го хваща. Това отдава чест като мина офицера, сега загрех за какво става дума. И той му даде чест, можех да го видя. Часовниковата кула. Само да заснимам тук още нещо. Освен ти топово има някакви други мортири. Италианско бронзово оръдие. Френско бронзово оръдие. Датско бронзово оръдие. А това е интересно, какво има нещо, което е по-модерни времена. Арма Пасик Фулка. Интересно, това е нещо по-модерно, сигурно има 1939 година. British 25 Pounder Фрутгън 1943.